Здравейте! За финал на нашия разговор да обобщиме къде, какво е необходимо да бъде свършено тук, за да може квартала да се урбанизира и съответно да могат хора от всякакви възрастови групи да живеят тук. Видяхте по какви трасета се разходихме, което пък от една страна си беше приключение всеки път, когато ми се налага да транспортирам нещо до тук, дали пеша или дали съответно с автомобил, си е абсолютно изживяване. Та видяхте реално първо къде се намира околовръстния път, откъде слезнахме и за финала в предходното ни видео успяхте да видите и къде се намира реката, която минава тук в непосредствена близост до самите сгради, която пък от другата страна на своя бряг има разположена вече изцяло работеща урбанизирана среда, която позволява на хората да живеят нормално, имат асфалтови настилки, могат да се придвижат до работа, имат съответно и възможност да се разхождат в почивните си дни или след работа с децата, но това за жал все още тук не е осъществено. Затова да обобщиме, от една страна ни е необходимо да бъде монтирана спирка на 111 на градския транспорт. Това е автобус, който свързва реално Люлин и Младост, който преминава през околовръстния път и реално най-близката ни спирка, те са двете всъщност най-близки спирки, едната ни е на Симеоновско шосе, а пък другата ни е на Рингмола там на Икеа. В едната точка може да се разговаря тук по въпроса с местни собственици на имоти и да се направи предложението от Столична община, съответно да се изгради нещо като джоб на територията на на някаква част от малък терен, който да е, ако не общински, дори частен, от едната и от другата страна, така че да се монтира спирка на градския транспорт и хората малко по малко тук да се свържат с да кажем новата част от София, която се разпростира доста успешно от кварталите тук Витоша, мисля, че даже там по-надолу Симеоново, и даже в някаква степен Студентски град, въпреки че Студентски град е малко по-далече, е в онази част там, където е и Национална спортна академия. Изграждане всъщност на спирка на градския транспорт много би улеснило нашето битие тук. Също така изграждане на пешеходен мост е най-вероятно в самото начало, преди да може да се изгради някакъв допълнителен, по-сериозен от към конструкция, за да могат да се предвижват и коли. Оттам насетне е необходимо. Вие видяхте всъщност там в далечината, че в едната част от новата част на квартала тук Малинова долина, който е разположен от към околовръстния път, вече минават от една страна шахти, също така има и в някаква част кабелни трасета, които минават, които се вързват в последствие в трафопости и успяват да осигурят електроснабдяването на сградите, но при всички положения тук трябва да се изградят по всичките трасета колектори, които да се хранят тези кабели, които да се хранят и съответно тръбите за питейната вода, също така да се пуснат в непосредствена близо до тях и тръбите, които да обслужват улиците, съответно при дъжд и в които да се включи и съответно извеждането на мръсната вода от сградите.
Защо е необходимо да се направи колектор? Необходимо да се направи колектор, защото видяхте колко много ново строителство има тук и това след полагането на един асфалт би предвидело постоянно ново кътене на асфалта, постоянно дори изграждането на някакви къпки и съответно тази хубава среда, която може да се постигне тук, тъй като виждате колко много място има, въпреки усиленото строителство, да бъде под някаква форма в последствие така незавършено изглеждаща. Така, много е важно тук да се подравни малко или много, в последствие да се изгради хубава асфалтова настилка, отдолу с някаква основа. Тук вече строителите ще кажат, те казват, че първо трябва да се изгребе кълта, в последствие се постави по-тежък камък, по-голям камък, малко по-фин, в последствие пясък, да се подравни и след което да се поставят до 2 слоя асфалт. Нали, тук вече Столична община ще каже какво може, какво не може и какви са задълженията. Също така тротоарни настилки, също така е необходимо да се изгради от една страна улично осветление, от друга страна видеонаблюдение, все пак за да може да се осигури някаква превенция на хората, които ще живеят тук, някаква сигурност. В последствие е необходимо да се направи, да бъде изграден един парк за отдих, където хората да могат да си водят децата, също така един парк за домашни любимци, където да си ги извеждат. За моста казахме. Най-важната част, което е финалната част, след като имаме тук една изградена среда. Една много наболяла тема и това са училищата и детските градини, които са в София в така немалък недостиг, поне въз основа на това, което съм чувал от приятели и колеги, които също техните дечица се налагат да се чакат на много дълги опашки, тъй като няма достатъчно места за включване. Така че тук ще бъде много важно да се изгради детска градина и училище. Детска градина и училище, защото образованието е нещо много важно. Ние всички тук сме едно общество, което в ежедневието си учи неща, генерира знания, развива се като общност, прави неща, които позволяват на хората да получат най-елементарното един по-добър живот. Знаете, като цяло една групичка от хора прави едно село. Няколко по-големи групички от хора, които са няколко села, правят град или община. Множество групички от хора, които правят градове, села и общини, създават и една държава. Държавата, това сме всички ние. И това е причината ние да предприемеме тази инициатива с съседите, защото с нашето съвместно действие, с нашето съвместно сътрудничество можем и в последствие, чрез тази подписка, която ще организираме, малко ли много да организираме по-бързо предвижване на тая урбанизация, която е необходимо да бъде осъществена. Също така е необходимо тук да има поне някаква пощенска станция. Ще ви кажа защо е необходимо да има пощенска станция. Разбира се, може да има в допълнение офис на Спиди, на Еконт, да. Обаче от една страна хората, по-възрастните хора най-вече, те си взимат пенсиите от пощата. От друга страна могат също да се изпращат много пратки. От трета страна пък и в крайна сметка знаете колко много хора в България пазарят и от Темо и от Шейн, които вече осъществяват доставки до почтите, така че това също ще бъде още един плюс. Необходимо ще бъде в последствие да се изгради едно читалище, за да съхрани културната дейност, да
даде един тласък на едно подрастващо поколение, което имаме тук в нашата среда, което пък и да доведе до едно по-добро бъдеще, не само за квартала, за града, за общината, но и за България. Така че ние при всички положения ще работиме в тази насока. От друга страна пък извън читалището, нали, хубаво е, ако говорим за социални сгради, за културна дейност, след време може би някакъв театър да се построи или опера, но това са някакви неща, които ще отнемат доста повече време. Най-належащите работи, обсъдихме ги, разказахме за тях в детайли. Нали, хубаво да има и магазин за хранителни стоки, предполагам в някои от сградите в последствие ще се появи. Поначало, ако няма аптека, винаги могат да се сложат на няколко места няколко автомата за лекарства от първа необходимост, защото все пак тук в района няма никъде денонощни аптеки. Също някакви вендинг автомати могат да се сложат така за бърза готова храна и напитки. Така че това при всички положения е нещо, което може да бъде постигнато в кратки срокове. По принцип, бюджет 2026 все още не е влязъл в сила. Говорим тук за столичния бюджет, за бюджета на община София. Така че при всички положения може да се направи нещо в тази насока, за да се изградат най-елементарното минимални условия, които да позволяват хората да живеят тук в една стабилна среда. Иначе, другото, което се предвижда извън тая подписка, ние ще предоставим оферти от строителни фирми, които ще кажат горе-долу колко струва едно такова изграждане на такъв тип инфраструктура, за да може съответно да се аргументираме, когато ги представяме пред Столична община. Също така ще можем да предоставяме снимки, видеоматериали. Виждате тук цялата тая кал. Наистина много сложно предвиждането. Често се случва тук хора да закъсват с коли, с по-тежка техника, независимо дали това са строители, които изграждат някакви сгради, или майстори, които идват да завършват нещо, или пък най-елементарното съседи, които живеят тук. Така че за финал това ще се опитваме да постигнем тук с помощта на нашите съседи. Извинявам се още веднъж за непрофесионалното представяне на всичко това тук. За пръв път всъщност правя нещо подобно, документирано, и както казах, нямаме намерение да развиваме този канал в степен, в която да се изгражда под някаква форма, някакво съдържание, извън реализирането на изграждането на една по-добра среда в тази част от квартала. Към подписката могат да се включат, разбира се, всички сгради, които тепърва предстои да бъдат изградени, могат да се включат, разбира се, всички сгради, които в момента са построени, може да се включат дори предприемачи, които не са продали все още всички техни сгради. Така че работим в тази насока. Още веднъж благодаря, че изгледахте това видео до край. Изгледахте съответно или предстои да изгледате поредицата, която направих, за да ви покажем малко повече самия квартал. И ви желая една хубава вечер и до скоро включване, а пък ние вече ще се стараем в последствие да предвиждаме нещата и да ви информираме относно случващото се. Благодаря ви. Хубава вечер.